Къстъм Неро, не, това не ми трябва сута. Облегчението. Т-20. Галеня. Гласа ми развали. Беше ми 19 коефициент. Коефициента стана 6. Значи за една година игра имам 264 победи и 400 загуби. Ау. Много добре. Аз ставам за теб и седа, за да съм безопасен с монстъра. Монстъра само краде от мен. Така, сега видим какво ще направим. Защо съм сам? Отново само моята коя е синя. Аз съм най-отзад! Ще плача! Спокойно, сега ще дойда при тебе. Никога не съм бил най-отзад! Сакто ме смачкат. Айде! Отиваме на купон! Отиваме на купон за малко в чукарите. Не, точно на скокче, не. Само не ме барите, не ме барнаха. Мале, този Леле, то ще пада върху мен. Гледай сега, който не може да има завойка. Някак си се отървах от голямата бъркотия за сега. Ами не знам, аз съм 10-ти, не знам как съм 10-ти. Когато мисля, че съм много по-напред, 8 съм, добре? По-напред съм. Аз съм втори за сега. Монстър е тука. Монстър, той каза, че ще е зад мен, обаче няма как да е зад мен, защото аз съм зад него. Опа, този малко го бутнах, но то колата ми поднесе. Ай, карамба! Станах на... Лелей. Там катастрофа ли предизвика? Лека. Леле, гледай сега какво става тука на кръстовищата, брат. Ох! Не, чакай, обърках пътя! Защо ми се стори, че има път напред, бе? Аз сляп ли съм, бе? Човек, аз продължих напред без изобщо да се загледам. Помислих, че има път. Ами не знам, привидя ми се. Шит. Защо съм толкова слабен, пичове? Добре, при мен няма особени проблеми. Ау, най-добре. Даже никакви за сега. Кой си? На втора позиция съм още. Що не си първи, смърдиш, брат? Смърдиш, ходи. Ти на коя си, бе? Баздеш. Аз на коя съм. Аз не е важно на коя съм. Важното е, че съм в играта. И съм 6-ти. Сега ще му взема от буста. Ще му скоча върху здравето на топ пич. Прелетях го! Бай-бай, motherfucker! Газ! Яко! Мале, как ще се щупа тука? Защо ми изчезва чекпоинта, бе? Охо! Стой! Правя дрифтове! Леле, карам! Абе, този първи няма ли да фейлна някъде, бе? Кой е първи? Петър! Кой е Петър, бе? То наша Петър ли е, бе? Петърчо! Не, това не е май Петърчо, не знам. Откъде да знам, обаче никъде не фейла. Не знам, аз съм Пети, обаче съм много доволен, защото сме... Аз не фейлвам, обаче не мога да настигна. Откъде, бе? Откъде се... тия бълхи, брат, те скачат. Не е честно. Добре, малко го... настигнахме. Аз му давам от буста на този от мен. Монстра го изпреварих! Не, брат, не ме бутай. Знаеш, ние сме буст, няма ли, бе? Договор. Как се прасна! Ей, по-спокойно, бе, кола. Няма такъв монстър, брат, ти си велик! Давам ти Нобелова награда, ретард! Мале, как си цепи, нямам думи. Не! Монстъра, брат! И ще ми каза, че аз съм нула. Леле, брат, къде си тръгнал, бе? Айде, сега ми трябва буст, сега. Да, то финиша вече минахме. Турисимо, вака! Къде е това, бе? What the fuck? Ето го, бе. Ето я по-скоро. Моята красавица. Ice White. Как се отваря парашута с ляв бутон на мишката? Чай са, шабетна отново на мен, защото ще спечеля. Без да ми се качи коефициента. 1015 вилера! Хай! Нещо, последните 3 пъти събираме над 1000 вилера. Хай! Газ! Але, тук на тези някой да не ме бутне, че много лошо става! Стига, де! О, сега хич не ме интересува. Всичките ги бутам. Не! Не! Изпадам! Фак!
Мале. Мале, Газ, газ, газ. ле! Айде, бе, Останах буст, последен! буст, Илянка! Аз съм за теб, брат! Браво. Аз сега ги бутаме. Прас. Разминах се! Ти се размина, но аз не се. Иху! Ето. What the fuck? Let's go! Давайте! Време за тунелче! И за качество гъс! На мен ми е добро качество. Пича, ти само се прецака. Кой идиот ме удари? Не бе, брат, не бе! Това съм аз. Айде, мърни ме, човек. Айде, брат, бе, сериозно ли ме бутна тука, бе, брат? Шага съм втори, бе, идиот такъв! Как глупости, бе? Аз съм на 11-та позиция в момента. Не, то не ми изписа! Седми. Ти не знаеш колко се бяха сбутали тука! О, Гледай са! Пак ме бута! Браво! край. Не, одет. Не! О, аз съм още в тунела, прекрасно. Аз съм на 12-та позиция, много добре, прекрасно. Какво прави той, бе? Ужас! Добре, вече съм на 9-та. Да ви фака ми тъпите шибани тунели! На 11-та позиция. Никакъв късмет. Айде, вайре, засилай се, бе. О! На коя позиция си? Втора! Газ! Не, Петърчо! Петърчо, твоята кожичка! Как Не, брат! втора, бе? Трета! Как на трета, бе? Петърчо! Дай буст! Бързо буст! Аз съм на Бързо! пета! Ей, защо ме забави това, бе? Пред мен е финиша! Пак ли забавяне ще има, бе? Не! Закачих на криво! Трети съм! Не! Човек! Закачих на криво! Завърших трети! Holy shit! Аз се боря за 5-та позиция. Как е възможно да завърша на трето място на Вземате стата? госта, по дяволите! Това беше много напрегнато. Мале! 1106 филера! Хайп, motherfuckers! Айде на 5-та позиция!